Thank you.
наше место и за всички гости, ки чека да продължава. Айде, махайте!
продължава специално от петте дъщеря от Холандия. Поздрав специално за най-красивите му дъщерици, за тяхните родители и за всички гости. Хайде да гледам с тя Рита Мла.
жие, а иде матика не е, не е, не е. Митичар, митичар, наше, не наше, наше, не наше. А иде матика не е, а иде матиша жие, а иде матика не е.
до последния си шанс. Я не превидяха, а сърцето те не тегре. Живей я сам за тебе, умирам само за тебе. Я по сила, която хладна крови. Живей я сам за тебе, умирам само за тебе. Моя драга пластика ще бъде вина. За малко внимание, скъпи приятели. За мен е чест и удоволствие да ви представя една от най-големите звезди на България. Моля за вашите аплодисменти. Това е Роксана. Здравейте, скъпи приятели, за мен е чест и удоволствие, че съм тук. А по резвените искам да бъдат още по-силни за моя любим оркестър, Риковент. Ще бъде едно прекрасно изживяване, скъпи младоженци. Ще откриваме с няколко песнички, така да се съберат всички хора, да започваме да се забавляваме заедно. Първо ви пожелавам да бъдете живи и здрави, много щастливи и цял живот да се обичате така, както се обичате днес. И да имате речица колкото целият оркестър и толкова талантливи колкото оркестъра. Аз ще започна с една моя родина песен и след това ще дигаме градуса малко по малко. Айде!
Thank you.
дума ще обича. Thank you.
сестър, разбира се. We'll be right back.
Хайде поздрав специално за най-страхотната булка, за най-красивия младоженец, с пожелание да са живи и здрави и да се обичат цял живот. Много късмет, щастие, любов, деца и всичко най-хубаво ви пожелавам от сърце. Специално за вашите родители и за абсолютно всички гости, които са ви уважили тази вечер. Обещавате, че ще се забавлявате тази вечер, нали? Знаете ли защо? Защото един път в живота има сватба човек. Така че днескашния ден трябва да е на макс. Специално за вас, пожелание кукла Барби, специално за куклата Барби тази вечер. За Арсу специално! И нека всички гости, приятели, близки, познати, които уважават малото семейство, иди усебите да дойдат на дансинга, да се забавляват и да танцуват заедно с тях. Хайде, лято, велко, Марубия! Ти си!
rezerva, no? Много ми е доста жално за най-готините. Ади Холандия, ади Германия, ади Берлин. Sí.
за малото семейство и за всички гости, с които чека Йордо!
всички хора си да са това и лоя. Давам машинки, как се лечки, да ли хати, как и жертви за това и това, чешите си това, лежи на Холандия! Thank you.
децата, страхотни сте. Ама не разбира, разбира се, че може. Че ви зарадвахте толкова и ви покланям пред вас, гостите мои. Алкаш няма ли? Много така сте отчаяни, защо сте отчаяни? Хора, ей, на сватба сме, бе? Я! Чак толкова стало да ви се обижаваме. Сега, уважаеми приятели, ще ви кажа една работа. Ние така направихме фамилията малко, едно малко събраниче, че да не каним един по един, който желая да играе, който иска нещо, поръчка, песен, нещо, който желая, става и играе, никой не може да го спира. Защо ви казвам? Защото едно по едно, ако е масата, времето е малко. Той път къде дошло? Ето че имаме още гости музиканти, шоуто продължава, тая вечер и кубен, смятам, че ще ни зарадва всичките, само да сме търпеливи и гъбечите да ни са вързани така малко на къса. Аз обичам единия кръчо да дигна и виж какво прави тук квартетиста. Смяташ ли го да сипа? Обаче няма време, аз. Аз ще видиш, обаче с малко с годините. Не, че с годините аз съм висок и не мога да играя колкото е. Ама ще се помъча. И така, уважаеми гости, от името на моя син Ерджан и името мое, ви каниме за с нещо да зарадваме цялата сватба. Кой какво ще да е качек ли ще е, какво ще е, може качек, нали? И така да запомня всички, не искам никой да гледа отстрани, че мисли само от другите играят, другите гледат. И така заповядайте всички на танцинка. Yeah.
взет съм специално. Ще повтори песента Ким Булша, Ким Гизелша. Ким Булша, Ким Гизелша, Ким Булша, Ким Гизелша.
специално за цялата компания Яша Вартели.
Всички, които работят в хотела, спечелят!
Thank you.
Take it.
специално от бебето, за малото семейство, за всички на Дансинга. Вода, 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 вода. И сега ще говоря малко на друг език. Сергей Муса Фирлер. Сергей Муса Фирлер. Бизде. Беш кузу. Я тук онлара чевирне. А не обиде. Ким истерсу джана, калкып, гилеп, бит парча, кесе, не кадар джан алырсы исин. Түрклере да гелсин. Уважаемые гости от Сербии, имаме печене Агнета,
Който желае да си вземе парче, става, реже едно парче, седе, върти мустака, лудри бира и водка. Ето, ето от мене. И сега искам малко музикантите да пеят малко така за нещо. А, ти си, да. Добре. И така, поздрав специално за унука от Дене, Лио Мела. Една хубава песен от Звонко Демирович, Удави маска, Демиричата. Поздрав за Друство. За Свир специално. Is she too bad to? Is she too bad to?
снимките ще продължиме след малко. Само да направим церемонията на малко семейство и на кумовете. Значи, момичето с питата и с чашките, точно там, точно така. Готови ли сме? Някой ще ми даде ли знак да знам? Да, сигурно сте, 100%. Айде някой да провери за всеки случай. И така, уважаеми гости, скъпи приятели, настъпи най-важният момент от това сватбено тържество. Тук при нас ще дойде малото семейство, заедно с моите прекрасни кръстници, но за целта ще помоля всички гости, които са тук тази вечер, да станат на крака и с най-бурните аплодисменти да посрещаме младото семейство и тяхните кръстници. Айде, Ригомен Менделсон, аплодисменти, моля гостите, силно! Покажете, че си на сватба! Айде, по-силно, душа, душа, аде, аде! Може ли да светнете лампите? Ламбало
Garsonlar, garsonlar, garson, lambalar açın. Ama lamba nasıl bilir? Kruşkayı açın. Şimdi anlamış. Lamba değil kruşka. Dobre. Gotovo li? Došte li? Aplodismenti za kruškata. Ej, ta kruška ide od Bulgarije, ta kruška ide. Eto, eto. Ačan Burajda. Da, blizu. Tamo, epi si način. Bravo na kruška, da. I tako. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, скъпи гости, както всички тук знаем по стар български обичай, може ли малко фалше, моя маестро? Както всички знаем по стар български обичай, майката трябва да захрани младото семейство и след това нашите многоуважавани кръстници с питата, която кръстницата я умесила през нощта, нали така? Да. Много рано си станала, нали? Да. Сигурно е много вкусно, за малко ще кажа колко не младоженеца. Но не само с пита и с мед, разбира се. С мед, за да им е сладък живота толкова, колкото е сладък меда. И така, мамата Менушка, нека да видим на кой ще дадем първата капка, защото не знам за гостите, но специално на мен страшно много ми е интересно на кой ще я даде. Може ли малко аплодисменти за Дюнса и Винката? Страх ви аплодисменти ли? Айде малко аплодисменти, гостите! Пляскайте, пляскайте! Ей, да мали вас чалем, бе, то мали вас! Какво е? Аплодисменти! Актето тежи, сигурно, актето тежи, актето! Шпикер, ако говорим, два ваше знае нещо страшно, или ти, или аз, избирай! Зетя! И така, първата хапка беше за Зетя. Значи, Зет като мен, обаче Зета пък много трябва да уважава бабата и дядото. Разбрахме ли се, Зете? Обещаваш тук пред толкова много хора. Обещаваш, добре. Казвам на дума, хвърля кава, втората капка за Булката. И сега майката ще нахрани обожаваните кръстници. Права на кръстницата. Сега е ред на кръстника. По-голяма капка за кръстника, защо да си мълчи? Аз мисля, че той трябва да говори, защото е най-голям от всички. Да взимат пример от кръстника. Право на кръстника! И така, сега кръстник дойде, твоя ред трябва да отвориш бутилката с шампанско. Ай, извинявам се, значи и другата майка ще захрани главното семейство и кръстниците. Майката на Зета, ако обича да дойде. Хайде сега другата майка също трябва да захрани младоженците. Но държа да кажа, че също ми е интересно тя на кой ще даде първата хапка. А сега да видим. Аплодисменти за майките. Едната майка си взе синче, другата майка дъщеря. Значи, пожелавам цял живот да сте така и да се обичате и уважавате. Амин, дай Боже. Право на другата майка. Кръстника и кръстницата, и те са малко гладнички, така че трябва и тях да ги захраним. Право, кръстник. Голям зала къпни. Голяма дума няма да казваш. А ще ги учиш. Браво на кръстницата, да ти е сладко, а фенолсо. Аплодисменти за Дюнса и Винката, тя каза да не забравя моя мъж. И най-вкусната хапка беше за Дюнса и Винката. Защото те са главните виновници на това тържество. Живи и здрави да сте. Сашке, няма аплодисменти от никого. Защо не си пляскате ръцете, бе? Марен Томаре Базме! Така ви обичам много! Сега Дюнса и Винката ще захрани своята сватица, уважаеми гости! И сега сватицата ще захрани Дюнса и Винката. Айде да ви е сладко и да ви върви като по вода и да ви е сладък живота като меда и да сте вечни като хляба. Да, моля. Окей. Браво, браво, браво. Живи, здрави да сте. Нахранихте ли се вече? Аз от толкова гледане направо обладнях. Ако не е микрофона, аз сигурно ще гледа. Още две деца. Къде са принцесите? Другите две на Дюнса и Винката.
Ајде са Пие и Мелинда да дојдат тука. Теменушка, аз ще предлагам да спрем вече, защото всички са много близки, родини и приятели и така може да се храним до края на сватбата. Но предлагам да спрем до тука. Хайде сега, цидето ме харичка, хайде молинавто ме, дари ми душа, даро му било, даро баво ги. Нищо няма да може да гледаме. Куме, дойде и твоят ред. Трябва да отвориш шампанското. Имам една забележка от оркестъра. Всеки път казвам да напълниш чашите догоре и те ми казаха, че младоженците не са били яли и после ги напивам от това. Затова сега ще кажа, отваряш шампанското, наливаш мъничко, само за наздравица, да не ги напиеме още от сега и да вдигнем на здравица. Айде, аплодисменти за кума, защото ще отваря шампанското. Точно мене ли удари бе куме? Сега сини ще ми стане. Jezak. Сашке, малко да отворят танцинка да видят и другите, бе, Сашке. Хайде, отваряйте танцинка да видят и другите. Отваряйте, айде. Аз съм най-отзад и не виждам. Вдигнете на здравица. И младото семейство, кръстосайте ръце и пийте до дъно. Който пръв изпи своята чашка, той ще командва във вашата къща. Нека да видим кой ще е. Ами първа беше бунтата. Или не. Кой беше пръв, че не виждам? Зетя беше пръв, извинявам се. Честито на Зета. Хайде сега, отзад да няма никой зад бунтата и младоженца, защото ще хвърлят чашките. Младоженци, гледайте напред и не гледайте назад. Младоженци, гледайте напред и когато кажа три, хвърлите чашките назад. Готови ли сте? Едно, две, три. От името на вашите родители, вашите кръстници и абсолютно всички гости пожелавам колкото стъкленца, толкова момиченца и толкова момченца да сте живи и здрави и много щастливи.